Здравейте, приятели! Иван е тук! Днес аз и Томасо се състезаваме срещу Алис и Мария, моята сестра, в екстремното трамплинно предизвикателство Момичета срещу момчета. Нямам търпение. Ние ще спечелим. Трябва да гледате до края, защото загубилите ще имат яйца, счупени върху главите й. Хайде да започваме! Приятели, първото предизвикателство е да съберем всички предмети в ранниците си според цвета им. Но има уловка. Нямаме право да стъпваме на пода. Само по тези стени. Какво е това? И не забравяйте да се абонирате. Хайде, вземайте си ранниците. Да, Иван. Да, страхотно. Приятели, второто предизвикателство е да издържите 10 завъртания, като държите фитнес топки. Ако не ги изпуснете по време на 10-те завъртания, печелите и получавате една точка. Мисля, че ще бъде доста трудно. Нека решим кой ще започне. Камък, ножица, хартия. Добре, вие започвате. Хайде, давайте. Да! О, това е бързо. О, това е много бързо. Искам аз да го направя. Става все по-бързо. Наистина е трудно. Как издържаш? О, Боже мой! Започвам да се изморявам. Хайде, мисля, че ще успееш. Топката става хлъзгава. Добре ли си? Да, ти. Добре. Оу! Хайде! Доста е бързо, но не е прекалено бързо за теб. И не е прекалено бързо за мен. Добре съм, макар че се изморявам. Иван, не! Защо би го правиш това? Приятели, следващото предизвикателство е баскетбол. Много е просто. Имаме 4 зони и 4 топки. Трябва да вземем топка от всяка зона и да стреляме. Ако вкарате, получавате една точка. Толкова съм развълнуван. Хайде, да започваме. Давай. Да! Не! Не, прекалено е силно. Няма проблем, имам една точка. Пропуск! Пропуск! Пропуск, Томасо! Не! Пропуск! Не! Пропуск! Не! Може и да направих 0, но поне Иван взе една точка. Хайде! Пропуск! Пропуск! И това е първата. Да! Следващата! Да! Хайде! О, не! Хайде! Да! Хайде! Да! Хайде, давай! Да, третата! О, какво става? Не знам. Не! Да! Приятели, натиснете бутона лайк, ако обичате баскетбола. Хайде! Бързо! Толкова съм развълнуван. Хайде, Иван, хайде, да захващаме, да действаме. Хайде, хора, бързо. Приятели, вижте, следващото предизвикателство е много просто. Трябва да залепите лепящото листче възможно най-високо. Да започваме. Изберете си цвят. Аз ще взема синьото, аз ще взема оранжевото. Да! Точно там, най-горе. Няма проблем. Томасо го направи. Давай, Алис! Давай! Не! Да! Сега е мой ред. Почти съм сигурна, че няма да успея да го залепя толкова високо. Страхотно! Да, мисля, че спечелихме. Хайде! Приятели, готови ли сте за следващия кръг? Тук имаме 8 карти. Всеки получава по 2 карти. На тях има пози. Ще изберем от коя кола да скочим, но трябва да направим позата във въздуха. Мисля, че ще бъде доста лесно. Много ми е интересно какви са позите. Да, всеки получава по 2 карти. Хайде, хора!
Добре, можем да погледнем позите. Моята е доста лесна. Приятели, аз започвам. Искам да съм първи. Добре. Първата поза, която ще направя, е тази. Мисля, че се получи. А сега втората поза. Хайде, Томасо! Готови ли сте, приятели? Това е позата, която ще направя. Хайде, Томасо! Можеш да го направиш. Да! Направи го! Мисля, че се справих доста добре. Тази е малко по-трудна. Първата поза, която ще направя е тази. Следващата ми поза това е първата ми поза. А това ще бъде следващата ми поза. Последното предизвикателство. Виждате тази писта тук. Трябва да я преминем с възможно най-малко подскоци. Но има уловка. Трябва да носите това, което е вътре в тези мистериозни кутии. Мистериозни кутии? Аз ще взема тази. Хайде да я отворим. Вау! О! Крака! Хайде, Томаса, отвори твоята. Имам чувството, че ще ме боли. Още по-добре. Мария, отвори твоята. Добре, нервна съм. О, да! Шапка! И двете имаме шапки. А ние двамата имаме крака. Много по-трудно е да се ходи с тях. Аз ще започна. Приятели, вие бройте колко подскока направих. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6! Да, успях. Най-сетне мога да махна тези крака. Мой ред е. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! Хайде, Алис, можеш да го направиш. Готова съм. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6! Направи го. Хайде, хайде, хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не искам да правя това. 3, 2, 1. О, това е ужасно. О, това боли. О, попадна ми на ръката. И на мен. Ще се видим в следващото видео.